Крайно време е да започна да изграждам сила и мускулна маса. Дали пък при това няма да е хубаво да направя един релеф, да изкарам една супер нарязана преса и всички мацки да са в моите крака. Дали пък при това няма да е по-добре да забогатея, ако съм мускулест, релефен и богат. Няма никой, който да ми се опре. Защо всичко е толкова трудно? Мускулна маса и сила се били качвали бавно и трудно. Ако пък искам релеф, няма да имам сила и мускулна маса. Пари също не се правят лесно. Дай поне да пробвам да правя пари от акции и криптовалути. Там знам, че се правят много бързо и лесно. Не мога да преглътна това червено хапче! Искам всичко да става бързо и лесно! Въобще не ми харесва идеята да ставам добър само в едно нещо и да си поставям една цел. Аз мога да бъда добър във всичко. Аз съм Господ! Колко пъти ви се е случвало да искате да започнете нещо ново? Отутре започвам онлайн дропшипинг бизнес. Отутре отварям свой магазин за хранителни стоки. Отутре започвам нова тренировъчна програма и ще вкарам ново упражнение в тренировъчната програма. Или пък отутре започвам да се уча как да търгувам с акции и криптовалути. Доста познато, нали? Ако вие сте изпадали в такава ситуация, най-вероятно вие страдате от синдрома на бляскавия предмет. Питате се в момента какво представлява синдромът на бляскавия предмет. Синдромът на бляскавия предмет представлява постоянното желание да искате да започнете нещо ново и когато това нещо ново вече не е много ново и вие трябва да го натискате, за да може то да се развие, и започне да става трудно, нещо друго изниква, поблясква, то там идва и наименуването синдромът на бляскавия предмет, нещо ново, по-въодушевяващо, по-цветно, по-бляскаво, ви изниква пред погледа и вие си мислите, че това е нещо, което ще бъде по-оптимално, по-добро, по-доходоносно, по-ефективно, от това, с което вие вече сте се захванали, но е станало трудно. И смея твърдя, че това е нещо, което буквално е като чумата на 21 век. Това е изключително често срещан проблем и смятам, че това е проблем, който възпрепятства много голяма част от хората да станат добри и да се развият в едно единствено нещо. Сега ще дам пример с себе си. Един контрастен пример. Аз тренирам от 15 годишен. На около 16-17 годишна възраст започнах да тренирам с штанги. И забелязах резултат. И си казах, окей, добре, това е нещо, което работи. Следователно, щом това нещо работи, може би е най-добре аз да го развивам това нещо. Нали? Има една фраза, ако нещо работи, не се опитвай да го поправяш. Ако нещо не се счупи, не се опитвай да го поправяш. От тази гледна точка аз започнах да се развивам. Започнах да уча как да подобрявам техниката, как да ставам по-силен и следователно се знаех, че това в дългосрочен план ще ме отвере до там, където искам да бъда. Да кача повече сила и да кача повече мускулна маса. И когато искам да урелефевя, да изчистя по-лесно. При няколко месеца проявих желание да търгувам акции. Това е втората част от примера. Реших да търгувам акции. Как се питате
се реши да търгуваш акции, ами от YouTube. YouTube започна да предлага видеа, които са свързани с търгуване на акции и криптовалути. И след няколко седмици консумация на такова съдържание, реших аз да се пробвам. Естествено, не съм се впуснал в търгуване на акции, просто е така, без абсолютно никакъв ресърч, но нека кажем, че съм направил някакъв базов ресърч, достатъчен ресърч, за да мога да започна да инвестирам. И какво се получи? Ами на първо място разбрах, че това въобще не е нещо, с което искам да се занимавам, защото това не е нещо, което на мен носи удоволствие. И второ, много бързо ми стана ясно, че ако искам да стана наистина добър трейдър на акции, аз ще трябва да инвестирам много голяма част от моето внимание и моето време и навярно да загърбя изцяло нещата, с които в момента се занимавам, нещата, които са доходоносни за момента, нещата, които са всъщност моята страст. Това да тренирам други хора, да помагам на другите хора да стават по-силни и да подобряват качеството си на живот чрез тренировките с тежести, да занимавам с YouTube, защото това са нещата, които на мен ми носят удоволствие. Те неща аз трябваше да ги, трябва да ги захвърля на една страна и изцяло да си подпива главата в търгуването на акции, ако наистина искам да стана добър трейдер. И много бързо се отказах. Това просто не е нещо, осъзнах, че това не е нещо, с което аз искам да се занимавам. Та, какво искам да кажа? В фитнеса много голяма част от вас страдат точно от този синдром. Синдромът на бляскавия предмет. Когато една тренировъчна програма стане трудна или едно упражнение, да речем клека, стане труден, вие започвате и да търсите алтернатива на тренировъчната програма или пък алтернатива на упражнението. И това е абсолютно същият проблем. Вие не искате да задобреете в едно единствено нещо, без значение дали то е ефективно или не. В повече случаи това, което в един момент става трудно, то изисква някакво надграждане, а всъщност надграждането е това, което ще ви даде резултат, а не смяната на упражнението. И така, след няколко седмици, отново вие изпадате в един порочен кръг, започвате да търсите новото упражнение, новата тренировъчна програма, новата тренировъчна програма, която е по-обещаваща от текущата, която ще даде повече сила, повече мускулна маса, новото упражнение, което ще удари мускулната група по много по-добър начин от упражнението, което правите в момента, обаче с няколко седмици ви виждате, че това нещо започва да става трудно и отново се завърта този цикъл. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че е по-добре вие да станете майстори в едно единствено нещо, да станете специалисти в едно нещо и да поназнаевате от други неща, от други сфери, но може би да поназнаевате толкова, колкото да можете да се оправите и да бъде на някакво базово ниво, но да станете добри в едно единствено нещо, да станете експерти. В сферата на фитнеса, какво означава това? Това означава да си поставите една цел и да гоните една цел. Това е. Не да си поставите 5-6 противоречащи цели. Искам издръжливост, искам да кача мускулна маса, искам да кача сила, искам да изчистя подкожните мазни и накрая става една манджа с грозди и нищо не се получава. Така че опитайте се да станете не човек за всичко и майстор на нищо, а точно обратното. Майстор на едно единствено нещо и човек не за всичко. Точно поради тази причина си има адвокати, доктори, архитекти, трейдери, дропшипъри, треньори и още експерти във всяка една сфера. Но не се опитвайте да станете много добри във всичко общо взето, защото така ще станете човек за всичко, майстор на нищо. Това беше видеото от мен. Надявам се, че е било полезно. Ако е било така, много добре знаете какво направите. Не се правете на ударени. Ударете 1, 2, 3, 4, 5, 6 палеца нагоре. Абонирайте се за канала, за да не изпускате важно и полезно съдържание като това. И това ще се видим къде. Ама разбира се, в следващото видео. Чао, мен!